Здравейте, пак сме отново тук, но този път някакво зомби явно. Подпалил тук цялата гора, бас тъпите! Чек, почти го изгасих. Аз тук не е. Изгоря! Подпалих се! Ох. Мале! Гаси, по-бързо гаси. Дай сам... Паяк! Ух, ще му стресна. Трябва да ям, бързо. На сърце и половина съм. Давай, горе останаха, не мога да ги изгася. Само да не разнесе той. Трябва да се наям са. Ай, сега ще чупя куче. Аре, кажи бе, ей! Гледай го огъня, бе. Дай да го щупим. Ще чупя купчето тях. Тъпата лава. Мале, как щях да падна. Пък ти добре, че излезе. Тук поне да остане малко. Гладен ли си ти? Кой викаш? Гладен ли си? Не, аз ядох. Имам 13 пържоли. Аз имам 14 изясно. Аз имам вече 16. Имам 16. Ха. Дай ми малко дърт. Чули? Чакай малко. И ще се обори от дупката. Аре, стига, паднах. Сега ще се боря. Значи, дърт. Хирихи. Добър опит. Я направи един чест. То между другото ще дърво е в мене. Да. А сега ще като направя честа всичко ще оставя. Е, тук някъде. Ай. Те оставям всичко в честа. Те... Всичко възможно взех от чест. Оставих. Тоест всичките ми айтеми оставих. Чакай, че те спържала къде изям. Хайде да ходим сега да вършим някакви работи. Да почнем да копаме. Хубаво. Сега да оставя тази пържалка. Направи една кирка на мене. Ще правя по две. Ти искаш да си го направим нещо като подземна къща? Хубаво. Чувам лава, то отвънка има лава. Ето две кирки. Ма то от лавата ли са подпали от някой зомби ли? От лавата би трябвало. От зомби може да са подпали? Не. И тя лавата е покрита с дърт, как са подпали? То от изпарението, да, от пушака. Айде, къде почвам да купам? Аре, е тука. О, скелет. Ще го бие с кирката от чутората. Той сега няма дропни работи. Що? Аре, защото изгоря. Пък като не си до него и той не дропа. Охо, кой цели? Навънка и някъде. Охо, оттам идва, къде? Буклука мазен. Мри бе. Той се скрил под дървото. На сянка там. Те по принцип те правят скелети. Айде, почвай аз. Не почвай там, човек. Последно? Почни е тука. О, айрон. И те няма да изпуснем никаква руда. Поне много кони. Аз намерих айрон. Това е добре. Много добре. Така... Пак не засичам я. Аз засичам. И 48 почна. Аре бе.
48 почнахме сега и 52. Между другото няма факли. И хората нищо не виждат. В честа има. За 3 часа чая до честа. Ти за колко паеш надолу, бе? На къде бе? Аз бринч майвам. За кое? Где знам? Много. Ами дай малко кол. Или той е в печката всички. Той в печката. Направя малко факли. Имам по-голяма възможност. Това е малко. Абе, тук е цяла линия с дърт. И на кое ниво сме? Аз съм на 50. Аз съм на 59. То няма смисъл да копая на това ниво. Зато и че почвам надолу. Чакай да осветим. Опа! О, айран. За 75 минути. Клипа. Мислиш? По моите изчисления. Айде отидем в равината, бе, брат. Тя да леш ли? Не. Повари тук, че чакай, че открих един айран също пак. Аз имам 17 айран. Аз имам 7. Ще го оставя в... Преди да си направим една кофа. Ще видиш закони. Тук има 2 айран. Тъй. Сега. Аз съм навънка. Ще малко до океана. Чакай малко. Ти знаеш сетнал ли си холма? Не. Ами сетни го. Това ако тебе видя, значи и холма ще видя. Ма аз отивам до той. До? Отивам до равината. Ето хулари на рейс минимапа има такова. Виждам тът си. Така чай. Хулари ще го сетна. Ето. О, мале. Мислихте за зомби. Човек. Чува ли са телевизора, бе? Не. Тъй, Ариела. Що ти е пуснат пък и да ни ако пречи. Нали да го спра. Уф, аз трябва да ям, брат. Имаш ли храна? Тук има точно една вода, да се пусна по нея. Чакай. Обаче аз ще... чакай. Човек, как? Скелет, скелет. Забравихме да вземем мечове, вземи меча. Не мога. О, 2 скелета, тук има спалнер, 100%. Бегай. Аз се качвам нагоре. Ти ще ме убият, човек. Ами ти бягай оттам, мен, да изстоя, да ги... Мале, тъпте. Умирам. Той не лъв. Пето. На 2 сърца и половина ма остави този тъпия скелет. И сега ще направим мечове. Добре, че си взех храна. Сега ще му Трябва разкажем. да се генеритна малко. Ей, тук правиш така, я падай, бе. Аз ли? Някакво прасе тук. То стана нощ, няма за кога да купам. Има малко кол тук да го изкопам. Тук да ни пампне. Айде си направим... Крипър, брат! Где изкочи то се? Служа на тъпия крипър. Чакай, че аз забравям да гледам времето и се изпуснем и ще виж какво става. Где излез то се? Че 8 минути клипа. Гледай какъв е прост. Ни печка ми дропна, ни нищо. Зато и се осветя. Чо. Гледай какво стана сега. Мале. То беше осветено. Беше. Вече не е. Меча, къде ти, бе? Честа, дропна ли ти айтемите от честа? Не. Базикаш ли са, бе? Не, бе, брат. Те са тук, бе, брат. Да.
почти... Се стреснах. Моля, Крипър! Нали отивам в печката? Моля, Крипър, бягам! И той гръмна. Моля, се стреснах. Нищо. Всичко свърши. Да. Откъм на някакъв мен ще го взема. Това е моя. Хубаво, оставам ти го в чиста. Абе, нищо, ползвай го, като искаш. Не. Ние след малко трябва да спираме. И то вече стана 10 минути май клипа или 9. Пак е добре. Ще го направим като предния. Ние пък предния толкова сме точни 10 минути точно. 12 минути точно. Това да си дам 2 меча. Чакай да осветя малко, че да не се спалне пак нещо. Ще се на простия Крипър. Дизли и не видях. Ей. Пък и ти от тук, що не се осветява. Уф! Баси дупката. Да, тук сме забравили. Аре и да ходим. Хвърлям ти меч. Аз имам ме. Колко? Има един. Хубаво. Чакай малко да се сядаш долу. Една минута. Та-та-ра-ти-пим-пим-пим-пим. Ти-ди-ди-ди-дин, ти-ди-ди-дин. Мале. Ау, пуф. Ей, тук са. Мале. 2 скелетона. Къде бе? Мале, бягам. Чакай, Къде знаеш как си? му смъкнаха, бе. Чакай. Той съм го направил той. Чакай малко. Аз се нахраних, сега ще отида да ги обхватвам аз. Аре, Само се дженеритна малко и отивам. той ти скуча на скелета. Мрети бе. Той ще го будна Гати бе, околата. ела ти бе, ей. Дундьо. Твоята кожа ми разлива Аз смота съм на влезам за скелетна. Крипър, що? Абе, лягаме да спим. Ай да налягам и да спим и спирам, защото и той май стана този 12 минути. Да. Така... Ами добре. Мама ти. Скуча на паяка. На едно стринг. Добре, това беше от нас. Гледайте и трети епизод. Също така и първи, ако не сте го гледали. Оу! What the fuck? Мале човек. Така, абонирайте се, харесвайте клипа ни, коментирайте. Нали харесвайте, ако ви харесвате. Сега ако не ви харесва, не ви харесвайте. И... Добре, това беше от нас и аре... Чао. Чао.